Гневът е завладял душата ти, Каралежо. Не си в състояние да вземаш решения. Разстроен си заради Том. Ние също. Последен шанс. Къде е той? Не го прави. Заклехме се също да си имаме доверие. Аз ще спазя обещанието си, дори ти да си решил да го нарушиш. Но те предупреждавам. Изумрудът се пази от страховит войн. За да получиш висшата сила, ти ще трябва да преминеш през него. Добре, Уейт. Решаващият момент. Последни секунди. Той напредва. Стреля и гол! Уейт Уипъл отново е шампион! Здравей, Соник! Видя ли гола ми? Страхотен, нали? Идвам за изумруда. Виж, Соник, съжалявам, но обещах да го пазя с цената на живота си. Виж, аз съм готов на всичко. Опитах се. Соник! Застъпи бе! Извънредно включване във връзка с националната сигурност. Космически кораб на агенцията ПО е отвлечен и изстрелян от река Темза. なお、犯人と思われますのは悪名高き科学者エッグマンです。 Всички граждани незабавно да потърсят укритие. Време е, Шадо. Професоре, наистина ли Мария би искала това? Въпросът не е какво би искала Мария, а какво заслужават те. Спомни си какво беше тя за нас. Спомни си какво ни отнеха. Деца, трябва да тръгваме сега. Те искат да ни отнемат Шадо, Мария. Ей, какво правиш? Това са деца! Имаме заповед, свали оръжието! Мария! Пак удобно. Какво прави тази термоядрена мишка? Зарежда реактора. С хаосна енергия. Това е малката ми тайна. Затъмняващото оръдие ще превърне планетата в горяща копчина камъни, унищожавайки всичко в радиус от 25 000 мили. Включително и нас. Какво?
просто да унищожим Земята? Обединявайки умовете си, можем да управляваме човечеството. Заедно. Човечеството е неуспешен експеримент. Ти би трябвало да го знаеш най-добре. Цял живот си бил отхвърлен от света. Нямаш нищо. Никой не държи на теб. Но сега имам теб. Семейство сме. Вече не сме сами. О, Айво. Ти не си Мария. С нея аз изгубих своето семейство завинаги. Ще осмисля живота и само ако унищожа света, който ми я отне. Затова аз ще го изпепеля. Готово е. Отлично, Шадоу. Включвам обратното броене. Оръдието ще е заредено след 10 минути. Още съвсем малко, Мария. И ще получиш справедливост. Какво е това? Да не са изстреляли ракета към нас? Невъзможно. Движи се прекалено бързо. Това е той. Ти нарани семейството ми. Това сега е краят. Вече познаваш моя гняв. Болката, която ме измъчва цели 50 години. И си направил същия избор като мен. Аз не съм като теб. Ще видим. Покажи се, стрекливецо! Беше прав за едно нещо. Това сега е краят. Какво става? Къде са те? Там горе. Къде? Високо. Беше неподготвен. Айво, какво правиш? Осветявам планети! Мустаците ми! Съгласен. Пускаме на 3. 1, 2, 3. Нано юмрук. Не съм виждал такъв след зеления фенер от 2011. Пазя го за Комик Кон. Но вече няма да има Комик Кон. Боже. Защо си сам? Къде са приятелите ти? Опитали са се да те спрат, но ти все пак дойде. Гневът ти е в повече. Кой герой изоставя приятелите си, за да търси отмъщение? Изоставя семейството си. Не смей да споменаваш семейството ми. Аз си мислех, че държиш на тях. Особено на... Как се казваше? Том? Моля.
силен юмрук. Хайде, давай. Довърши ме. Какво чакаш? Направи го. Аз съм тук. Но болката не те промени. Ето тук. Аз не съм такъв. Какво правиш? Ти победи. Хайде, отмъсти си. В отмъщението няма победители. Погледни звездите. Като диаманти са. Когато за последно седях под такива звезди, бях с нея. Толкова дълго носи тази болка. Не помня друго. Когато изгубих дългоногата, се чувствах така. А болката изчезва ли някога? Не. Но с времето осъзнах, че има нещо по-силно от нея. Любовта ни е един към друг. Дръж се за нея, Шадоу. Мария може и да я няма, но обичта ви е вечна. Има светлина, макар звездата да я няма. След колко време ще стиснат ръце. Аз съм виновен за всичко. Гневът ме заслепи. Мислех, че нямам избор. Гледай сега, я тук ще Избор стиснат. винаги има. Я тук ще стиснат мои ръце. Но не е лесно да Гледай са. направиш верния. Научих още, че ако здравата оплескаш нещо, не можеш да го поправиш сам. Гледай сега, гледай. Трябва да побързаме. Не ми казвай, че имаш своя си фраза. Да, но в Таралежо и всички я харесват. Аз няма повече да се на дядо да унищожи света! Играта свърши! Вече няма връщане назад! То Заради скорпион ли? режим отбрана! Проклет авторедактор! Богомолка! Тук съм, Рако Нико. На това му казвам ударна епилация. Това е насилие над старец. Шадо, явно си избрал предателството. А преди ми беше толкова полезен.
Готов ли си да рециклираме консервите? Само не изоставай. Да. Моля те, Станаха дядо, приятели. не го прави. Съжалявам, хлапе. Денят с деца на работното място приключи. Последни думи. Работник с ким ти? Едно нещо. Не съм вярвал, че ще го кажа. Какво е то? Обичам те? Не. Много по-добро. Но няма да ти го кажа, щом си такъв. Добре, чао. Внуци. Само забавление, без никакви отговорности. Кой казва, че животът е безсмислен? О, да, ти го казва. Дядо може да е всякакъв, но капаново комари е чуден. Трябва да спрем лазера. Знаех си, че забравим нещо. О, не. Няма време. След малко оръдието ще гръмне. Къде си? Нали знаеш, печеля, приятели. Всички са за теб. Моля, гледай. Следвай ме! От това може малко да заболи. Значи това бил твоят план. Може ли някой да изключи този смъртоносен лъч? Не можем да спрем оръдието. Но можем да го отклоним от земята. Всички на десния борт. Ай, док. Започваме! Тежичко е! Със сигурност няма серво! Продължавайте! Въртете! Всяка помощ е добре дошла! Няма да издържим още дълго! Да! Успях! Успях! Виж какво направи! Хей! Вижте долу! Соник! О, Наклс, кажи ми, че имаш... Последният. Ще го използваме. Готов ли си за пасивъл? Дишаме. Едно, две, три! Сериозно? Какво става? Реакторът е претоварен.
Въпрос на време е да избухне. Как ще се отрази на Земята? Радиоактивна атмосфера. Дъжд, който убива посевите и изгаря плътта. Какво друго? Още не сме приключили. Постарай се да стабилизираш реактора. Спечели ми време. Ще отдалеча станцията от Земята, преди да се взриви. Това е последният ни шанс да постъпим правилно. Валер Кондиус. Бог да е с теб. Ерисо. Апестосо. Смръдлив тералежо. Реакторът се разпада. Хванахте, Соник! Активиране на реакторните стабилизатори. Аз съм доктор Айво Работник. Посвещавам последното си включване на живо на един изключителен оръженосец. Агент Стоун. Не, докторе, чакайте. Ако не управлявам света, поне ще го спася. Заради единствения, който държеше на мен. Не го правете, моля ви. Стоун, ти не си подлизорко. Ти беше мой приятел. Ще ми липсва латето ти с австрийско козе мляко. Ти го правиш божествено. Така, май остана да кажа само едно. Беше голяма скука. Няма да ви благодаря. Соник, виж! Шадоу и Работник, те се пожертваха, за да спасят всички. Винаги има избор. Съжалявам, че ви зарязах така. Не биваше да ви изоставям. Истината е, че сте най-добрите съотборници за един таралеж. И най-добри приятели. Ще ми простите ли? Отбор Соник. А защо не просто отбор?